Ангела мирна, верна наставника, хранителя души телес наших, у Господа проси. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших, у Господа проси. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови, о Господа проси. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати, у Господа проси. Християнские кончини живота нашего безболезнени, непустидни, мирни и доброго ответа на страшнем судищи Христове проси. Подай, Господи. Соединение веры и причастие Святаго Духа, изпросивши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предади. Исподоби нас, Владико, со дерзновением неосужденно смети призивати Тебе, небесного Бога Отца и глагола Ти. Всички заедно. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но ни избави от лукавия. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно и во веки веков. Амин. Мира всем. Глави Твоему. Глави ваша, Господи, Благодарим Те, Царе ви невидими, и женището Твое Сило да вся свидетелствовали си. И множество милости Твоя от небития в бития вся приведе си. Сам Владико с небесе призра подклонеше Тебе глави своя. Небо подклонише плоти и крови на Тебе страшному Богу. Ти, обо Владико, предлежащия всем нам во благо издръвняй. По кой вожду своей потребе плавающим сплавай, путешествующим спутешествуй, недугующие исцели врачу душ и телес. Благодатнию и щедротам и човеколюбием единородного Сына Твоего, с Ним же благословени си, со пресвятим и благим животворящим Твоим Духом, нине и присно и во веки веков. Чисти ме грешного и помилуй. Чисти ме грешного и помилуй. Вон ме. Святая, раздробляем и не разделяем всегда и до ныне, даже издеваем, но причащающий се освящает. Иисус Христос. Амин. Исполнение чаши веры Духа Святаго. Амин. Во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Ваше Високо Преосвещенство, боголюбиви отци, обични в Господа брати и сестри, сред многото православни жени, които познава историята, е света Фотиния, самарянката. Животът й представлява поразителен пример за това, как Божията благодат е способна да възроди и най-грешната душа, да я изведе от бездната на нечестието и да я възвиси до върха на духовната слава. Евангелско четиво разказва за беседата на Христа с самарянката за живата вода или за благодата на Светия Дух и за поклонението на Бога с дух и истина. Веднъж Спасителят седял при Якововият кладенец. Там била и самарянката, наречена по-късно Фотиния. Той започнал беседата с нея за живата вода, която очиства греховете и утолява жаждата на безсмъртната душа с Бога. И така Христос просто и мъдро довел самарянката до съзнанието за нейните собствени грехове
и нуждата да се покае и обнови живота си. Обхваната от спасителната вяра в Избавителя, тя се покаяла за миналите си тежки грехове. Започнала да води добродетелен живот и се проникнала от такава пламенна любов към Господа, че, както разказва в свещеното предание, не се побояла открито да изповядва Неговото име пред юдеи и езичници и да пострада много заради Него. Самарянката получила мъченически венец при гонението на християните от римският император Нерон. Светата православна църква е увековочила нейната памет, прославяйки я под гръцкото име Фотиния, т.е. просветителка, а у нас известна като Светлана. Светото предание съобщава поучителни подробности за нейния живот като самоотвержена благовестница за Христа. Проповедта й се е разнасяла в такива важни центрове на древната култура като Коринт и Рим. Когато император Нерон я призовал на съд, тя така твърдо изповядала вярата си в Христа, че довела императора до неописума ярост. Той заповядал да подложат нея и цялото й семейство, 5 й сестри и 2 й сина, на най-жестоки мъчения и люта смърт. Прави с нас каквото искаш, отговорили светите мъченици на жестокия император Нерон. Но ние няма да престанем да проповядваме Христа, истинския Бог и Твореца на всичко съществувало, отговорили му те, когато били изправени на съд пред него. Нерон страшно се разгневил от тези изповеднически думи и заповядал да разпънат светиите надолу с главите и в продължение на 3 дни да ги бият с ремъци, докато не се разпаднат. Заповедта била изпълнена. След това той наредил да се постави стража, която да ги наблюдава през 3 дни. На 4-тия ден дошли изпратените от него слуги, за да видят дали светите мъченици са още живи, но в момента, когато видели, че мъчениците висят на кръстовете и са още живи, внезапно били поразени със слепота. В това време Божий ангел слязал от небесата, развързал светиите и ги изцелил. Светиите, като се съжалили над ослепелите царски слуги, се помолили за тях и те на часа прогледнали. Слугите повярвали и се кръстили в името на Христа, нашия Бог. Като разбрал това, нечестивият Нерон силно се разярил и заповядал да отрежат кожата на Фотиния. Когато отрали цялата й кожа, я хвърли в един кладенец. След това хванали 2 й сина, отрязали им краката до коленете и ги хвърли на кучетата, а после им отрали кожата и по заповед на императора ги хвърлили в една стара каменна постройка. След това император Нерон заповядал да доведат 5 сестри на Фотиния и да им отрежат гърдите, а после на тях след това да им отрежат и кожата. Когато мъчителите се приближили до Фотида, една от сестрите на Фотиния, наклонили едно към друго 2 дървета и към върховете им привързали краката на Фотида, след което пуснали дърветата и разкъсали светата мъченица. Така тя предала на Бога своята праведна и блаженна душа. След това нечестивият Нерон наредил да отсекат главите на всички останали свети мъченици, а Фотиния, след като била изведена от кладенеца, била затворена в темница, където прекарала 20 дена. Когато след това Нерон заповядал да я доведат при него, той е попитал дали сега ще му се подчини и дали не се е разкаял за своето упорство, че вярва в Христа и няма ли да принесе жертва на идолите. Самата Фотиния след ужасни изтезания била хвърлена в кладенеца. Какъв знаменателен край! При кладенеца някога тя получила от Христа своето първо духовно озарение и изпила първата чаша жива вода, течаща във вечния живот. И пак кладенецът ти послужил като врата, през която тя действително преминала във вечния живот. Каква удивителна история! За нас, съвременните хора, е трудно даже да се представим картината на тези мъчения. Но нали всичко е било именно така? И възниква въпросът за това с каква сила света Фотиния, 2 й сина и 5 й сестри понасили тези страдания. Ние почитаме светите мъченици не заради тяхното търпение, защото никое човешко търпение не може да се оплаче срещу мъчението. Ние почитаме светите мъченици, защото чрез техните мъчения и страдания е явена на всички нас великата и спасяваща сила Божия. Примерът на мъчениците ни помага да разберем какво означава Божията сила, отнесена към човешкия живот и към човешката личност. И ние виждаме от този пример как Бог възвисява човека
как Той го прави силен и непобедим, как Той му дава способност да се съпротивлява на злото, на гонителите и даже на най-страшната болка. Мъчениците стоят пред нас действително като герой на духа и ние със смирение прекланяме пред тях нашите глави. Ние им се молим като на живи пример за това, което Бог прави с човека, когато човек му открива своя ум и сърце. И днес от християнина се изиска същото мъжество, търпение, сила на волята, но най-важното – доверие на Господа и приемането му в своето сърце, за да противостои на съблазните на живота. Както по времето на света Фотиния се изисквали търпение и воля и сила на вярата, за да понесат физическите мъчения за Господа и Спасителя, и днес от нас се изиска вяра в Христа и верност на Господа. И изискването на днешния ден не е по-малко, отколкото в тези древни дни. Само изкушенията и съблазните са по-изтънчени. Да бъдеш християнин днес, това значи да бъдеш изповедник на вярата без видими физически усилия всеки ден. И това изповедничество е големия подвиг. И ние трябва високо да носим това звание християнин, та примерът на християнския живот да бъде по-силен от съблазните, които стоварят върху нас съвременните средства за масова информация. За да бъде примерът за християнски живот притегателен за хората, за да ни помогне да разберем в какво собствено се състои смисълът на човешкия живот. Та с това осъзнаване да ни се яви Божията сила, укрепяваща ни в нашия житейски път. Амин. Со страхом Божиим, верою и любовью приступите. Благословен гради во имя Господне, Бог Господи, явися нам. Спаси, Боже, люди Твоя и благослови достояние Твое. Идеком свети сини, прияком Духа Небесного, обретоком веру истиною, неразделни Троице поклоняемся. Того нас спасает. Благословен Бог наш. Всегда ни присно и во веки веков. Амин. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобилось и нас, причаститеся святим Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам, соблюди нас во Твоей святыне, вездем початися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости, примши божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих, страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Божие, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Ден весь совершен, свят, мирен и безгрешен, изпросивши сами себе и друг друга и весь живот наш, Христу Богу предади. Тебе, Господи. Яко Ти си освящение наше и Тебе славу воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно, и во веки веков. Амин. С миром изиде. По имени Господни. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляй благословящия Тя, Господи, освещай на Тя оповающия, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, изпълнение церкви Твоя сохрани, посвети любящия благолепие дома Твоего, Ти Те възпрослави божествено Твое усилою, и не остави нас уповающих на Тя мир, мирови Твоему даруй, церковното им священником, воинство им всем людям Твоим,
яко всякое деяние благо и всяк дар совешенстви шест, сходе от Тебе, Отца Светови, Тебе слава и благодарение, и поклонение воссылаем Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Буди име Господне благословено от нине и до века. Име Господне благословено от нине и до века. Буди име Господне благословено от нине и до века. Буди име Господне благословено от нине и до века. Господу помолимся. Господи помилуй. Благословение Господне и милость Его да придет на вас, того благодатью и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Христос истинный Бог наш, молитвами пречистие, пренепорочные святия Своя Матери, святых славных и всехвалных апостолов, святых славных и доброповедных мучеников, преподобных и богоносных Отец наших, святых равноапостольных славяно-болгарских просветителей Методия и Кирила, и же во святых Отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца, святаго благоверного царя Бориса Михаила, покрестителя болгарского, святаго преподобного и богоносного Отца нашего Иоанна, пустыножителя Рилского чудотворца, и же во святых Отца нашего Иоанна, архиепископа Константинополского Златоустого, святаго славного и всехвалного апостола Ерма Филипополского, святители 78 мучеников Пловдивских, святых мучеников Батакских, святых и праведник Богоотец Якима и Иоанни. Свята и живо святых Отца нашего Евлогия и святые мученицы Фотини, и же память совершаем днес, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Уважаеми господин кмет, Ваше високо преподобие, боголюбиви отци, възлюбени в Христа Бога, братя и сестри, дадоха ми да прочета историята на този храм, на неговото възстановяване. Някой добре се е потрудил да опише хронологията в живота на този дом Господен. Но започва с първото изречение. Най-старата ни църква в селото е храм на света Фотиния. Забележете, регистрирана е като паметник на културата през 1978 година с писмо номер 47 от 6 януари 1978 година. Това ли е най-важното? Да съобщим, че този храм е паметник. Паметник се прави на някой умрял, за да се помене, за да си спомним за него. За някой починал, за някой загинал, някой герой или обикновен човек. Нашият Бог е жив. Той е същият вчера, днес и вовеки. Светата му църква, която той основа, създаде и изкупи с честната си драгоценна кръв, пролята на кръста, заради нас и нашето спасение, е жива. Божият народ е жив, защото църква означава общество от хора, събрани в едната вяра, в светата единосъщна, животоначална и неразделна Тройца. Всички ние сме живи. Всички вие, християните, сте живи.
Жив е Бог в своите светии. Прославил се и чрез подвига на мъченичеството на света Фотиния. Защо тогава ще наричаме храмът на живия Бог, на живият народ, на живата църква паметник? Това е светско понятие, което въведоха комунистите по времето на воинстващият безбожен атеизъм, когато за тях, за безбожниците, църквата, храмът бяха нещо отживяло времето си, отминало безвъзвратно в историята, нещо умряло, нещо погребано. Затова решиха храмовете да ги наричат паметници. Сигурно знаете, че с появата на Христовата светлина се ожесточават особено силно онези сили, които искат да я угасят. Да убият църквата, да унищожат светиите, храмовете, да я погребат църквата в гроба. Сигурно това са се стремяли да постигнат и по време на турското робство нашите поробители, като са наредили храмът да бъде вкопан в земята, за да не е висок над другите сгради, да не се отличава от тях. И като го вкопаем в земята, са мислили, че ще го погребем. Така са си въобразявали и ония, които разпнаха Господ Исус Христос на кръста, за да го убият, за да го погребат и да решат, че всичко е свършило. Няма го вече. Но Господ Исус Христос възкръсна тридневен от гроба и стана залог за нашето възкресение, за човешкото възкресение. Тогава, когато при Неговото славно и второ пришествие, при глас на архангел и при тръба Божия, мъртвите ще станат, ще възкръснат за обновен живот. Това се опитваха да внушат на нашия народ безбожниците. Да погребат човека и след смъртта няма нищо. Да не знае българинът, че смъртта е врата към вечния живот. Да не знае българина, че Господ Исус Христос е казал, който и да умре, но с вяра в мене ще оживее. Да не знае нашия сънародник, че след смъртта си ще отговаря пред страшния Христов съд за живота и делата си. Това беше целта на атеистите. Това е целта на ония, които гонят Христа и мразят и ненавиждат името Му, които преследват църквата Христова. Затова тая църква в дълги години е била попаднала в ужасните ръце на мерзостта на запустението. Но тази църква, възкръснала днес за нов духовен църковен живот, говори на човеците за вечния живот, че църквата е Божия, че Господ Исус Христос я е основал и Той е обещал, а Словото Му е истина, че ще пребъде с църквата си през всички дни до свършека на света, че няма да позволи портите на ада да надделеят над Христовата църква. Ето, излъгаха си онези, които считаха, че този храм повече няма да съществува, особено след пожара. Не, защото не се гаси той, що не гасне, е казал българският поет. И верно е казал. А народът има една пословица,
където е текло, пак ще тече. Знаете ли, света Афотиния е била при Якововият кладенец и е напоила душата си със струите на божествената благодат чрез Словото на Господа Иисуса Христа. Света Афотиния е покровителка на този храм. И поради нейното застъпничество пред Бога вече 300 години Господ излива божествената благодат на Светия Дух точно на това място. Не е лесно за един човек да застане срещу течението на реката, защото тя има голяма сила и ще го отнесе. Кой е оня безумник, който застава на потока на Божията благодат и си въобразява, че ще го спре? Такива хора сигурно отдавна вече ги няма и мястото им ги не познава. А църквата е скала, вечна скала, на която Господ строи своето небесно домостроителство, на която Христос е основният крайъгълният камък. А всички ние, всички вие трябва да си вградим душите в този духовен градеж. Защото Бог е промислил като християни, като духовно здание на Неговото домостроителство, ние да имаме подобаващо място в християнския живот. Няма да ви отекчавам. Изчерпателно е словото, което са ми написали по отношение на историята на храма. Дълга е службата на освещаването на храма. Сигурно някои от вас са се отекчили от дългата служба. Но храм не се освещава всеки ден. Особени са молитвите при освещаването на Дом Божий. И знаете ли, когато преди повече от 300 години мой предшественик, пловдивски владика, е дошъл да призове над тази сграда божествената благодат на Светия Дух, и тя от тогава до днес и вовеки да бъде обиталище на Духа Светаго, да бъде Дом Божий. Този владика е призовал ангел Божий да слезе от небето и да застане отдясно на Светия престол и да бди и да го пази. Представете си, разсъждавайки духовно, как се радва този ангел днес, когато храмът отново е отворил обятията си, дверите си, прегръдката си, за да ни прегърне с благодат и сила. Как този ангел, който толкова време е чакал някой да дойде и да прикади стамян, да изведе из ръцете на мерзостта на запустението този Дом Божий, днес тържествува Небесната църква, заедно с земната църква, в тая богоспасаема енория. Защото от днес всички вие, всички ние имаме още една врата небесна. Защото в тая прекрасна богоспасаема енория слезе небето днес. Това е храмът, небето на земята за човеците. Този храм има богата история. Проведени са проучвания и анализи за установяване на точното време за построяването на храма, но те не са се увенчали с успех. Предполага се, че църквата е построена преди 1709 година. Първоначално е изградена ниско в земята на 1,5 метра, без звънарница и купол, тъй като по време на робството е било забранено култовите сгради да бъдат по-високи от къщите на раята. Храм Света Афотиния е типичен представител на църквите от 17 век. Тя е еднокорабна, полувкопана, с двускатен покрив. Изградена е от каменна зидария с ломен и ръчен камък на кален разтвор. Подпокривната конструкция е изпълнена с каменен корниз от плочи в 3 реда, така нареченият вълчи зъб.
Проучванията на архитект Маркова установяват 3 периода в изграждането на храм Света Фотиния. Първият период е изграждане на малка църква, състояща се от олтарна апсида и наос. Вторият период църквата се удължава с притвор, нартекс, и трети период доизгражда се западния вход на откритата галерия, която по всяка вероятност е служила за трапезария. Църквата е построена от българите, но по-късно е иззето от гърците и в нея се е служило на гръцки език. В селото имало доста гърци, а и влиянието на Гюмюш Гердан е било чувствително. В книгата на Панарет митрополит Пловдивски от патриарх Кирил е записано, че Пловдивският митрополит през 1972 година искал да вземе някои български църкви в Пловдив и в селата, в които се служи не на гръцки, а на български. Направил опит и в село Дермен-Дере, днешно село Първенец, което било летовище на пловдивски първенци и чорбаджии. Той подава молба до правителството да иска църквата. Патриаршията издава заповед църквата да се затвори и до есента на 1873 година не е била отворена, въпреки молбата на митрополита и населението. На 5 септември той отново подава молба. Гърците са принудени от българските християни да напуснат църквата. Гръцкият свещеник е изгонен. Църковните настоятели Георги Циморийката, Иван Татаров, Константин Мазгара, Атанас Григоров вземат ключа на храма и поставят свещеник Атанас Дяков и богослуженията започват да се провеждат на български език. Църквата е ремонтирана през 1914 година, а основен ремонт, замазване на пукнатините на свода и боядисване на стените е направен през 1938 година от свещеник Тодор Димитров Тодоров. Бог да го прости. През 1962 година се извършва ремонт, като се поставят железни обтегачи с кръстосани шини по фасадата на църквата, на юг и север, тъй като е имало опасност от срутване. През 1969 година камбанарията е поставена на бряст, но той изсъхва и се построява нова камбанария от метална конструкция до оградата. Храмът е действащ до 1994 година, когато е опожарен и ограбен. Това се случва на 18 ноември 1994 година. Нощта е страховита, пороен дъжд, светкавици, силна буря. Осигурения за ремонта дървен материал гори с пълна сила и подклажда изгарянето на старите дървени прегради, столове, маси, иконостас и други. Благодарение на бързата намеса на населението от пожара са спасени големите икони от царският ред на иконостаса. Запазва се и малка част от олтара и зидовете от него. Запазени са, макар и силно обгорени, дверите на иконостаса, рисувани през 19 век, на които е изобразена сцената от благовещението в цял ръст. Всички икони са от един автор. Започва се разчистване на пепелищата. Открита е старата плащаница, която се е запазила благодарение на това, че е съхранявана в метална тръба. През 1995 година се създава инициативен комитет за възстановяване на храма. Председател е Камен Николов Станоев, кмет. Заместник-председател свещеник Тодор Тодоров, свещеник в селото, касиер Бонка Воденичарова, секретар Надежда Маламанова, членове Йордан Шишков, Василка Белева, Величка Шишкова, Петър Ставрев, Атанас Янакев. Взето е решение да се открие сметка, за да се набират средства от населението за възстановяването на храма. Настъпват години на безработица и промени. Избран е нов кмет на селото Мария Стоянова Татарева, която продължава започнатото. Нов свещеник Любомир Папо, който реставрира старите оригинални икони от царския пояс. Заинтересован от съдбата на църквата, разбираш огромното и културно-историческо наследство, Атанас Тодоров Вергов, роден, живеещ и работещ в Първенец, се заема с нейното изграждане. Подпомогнат от Мария Татарева, Лиляна Каридова и други, организират доброволни бригади, събират средства. Изографисването на храма, стени и таван е осъществено от художничката от Благоевград Аксиния Милева, но труда е заплатен от средствата от населението и от Атанас Вергов, който споделя: не мога да отида на работа без да мина сутрин през храма, да запаля свещ, да поседна. Това е нашият
наско вярваш, скромен и всеотдаен. През 2009 година художниците-реставратори Димитър и Велимир Карабашеви, баща и син, по покана на отец Карналов, под пластовете от замазка с хоросани бои откриват и реставрират стенописите в Светия олтар, нарисувани от неизвестен народен художник, но с запазени естествени цветове. Това са покров на Света Богородица с младенеца, надясно от нея Свети Василий Велики, а вляво Свети Йоан Златоуст. В нишата на Светия олтар е открита и друга много интересна икона Иисус Христос в цял ръст, от двете му страни ангели, които държат чаши за причастие, и от ръцете и нозете му строи кръв и пълни чашите. Свещеник Тодор Димитров Тодоров на 25 януари 60 година превежда тропаря на Света Фотиния. В двора на храма има кладенец, за който народа разказва, че в миналото от цялата страна са идвали болни хора, за да се изцелят с благодата и застъпничеството на Света Фотиния. В навечерието на празника на храма приспивали са, сутринта са присъствали на света литургия, изкъпвали са се и заминавали по родните си места, живи и здрави. Това е станало в неделята на Самарянката. Предстоят още много дейности по довършването, оформянето на храма и на двора. Това е накратко историята на храма, на неговият благодатен живот и на неговото възстановяване. Аз исках само да добавя, че преди всичко в този свещен ден, обични мои чеда, ние трябва да благодарим на Бога. Защото казва свети пророк и цар Давид, ако Господ не съзида къщата, напразно ще се трудят строителите й. Ако Господ не опази града, напразно ще бди стражата му. Казано е къщата, а колко по-трудно се строи храм или се възстановява храм. Сега вие всички добре знаете, че много лесно, много бързо изграждат хотели, ресторанти, казина, дискотеки, бензиностанции, банки, какво ли не. Но храмове трудно се градят, защото врагът на човешкото спасение препятства доброто дело на човека. Но ние пък знаем, че хубавите, добрите, полезните неща мъчно се постигат. Царството Божие насилници го грабят, т.е. нужни са и нашите човешки усилия. Усилия, които всъщност са немощи, но благословени от Бога, с Божията благодат и помощ, се увенчават с успех. И ето го днес венеца на вашият труд. Освети се този храм, за да бъде вовеки дом Божий. Възлюбени, неведоми, но спасителни са пътищата Господни. Господ иска спасението на всички човеци. И Той индивидуално спрямо всеки подхожда, намирайки път до сърцето и душата, за да се докосне. Благодаря на Бога за това, че е излял благодата си върху вас и е докоснал вашите сърца, за да не угасне пламъкът на вярата в тях. Макар да е изгорял храмът, пламъкът на вярата в душите и сърцата ви не е затрупан в пепел, не е задушен, не е угаснал. Отражение на вашата вяра е този храм, който ни посреща днес с благодат, благоукраса, с радост духовна, да изпросим Божествения дух да снисходи над него. И този храм вече е осветен. Храмът пресъздава и представлява Иерусалимската горница. Всички добре знаете, че на Велики четвъртък Господ Исус Христос събра учениците си и ги изведе не на площада, не на улицата, а в едно помещение на вторият етаж в една къща в Иерусалим. Това е Иерусалимската горница, това помещение, в което Господ Исус Христос извърши първата божествена света литургия на Тайната вечеря на Велики четвъртък. Нещо повече. Вие сте чели за историята на Ной в Стария Завет, когато беззаконието по лицето на земята се преумножи и когато Бог пожела да изтреби с потоп човечеството, но възложи на един праведник, един единствен измежду човеците тогава, Ной, да построи ковчег от негниещо дърво, гоферово дърво. Каза му в какъв размер, как да го построи. Той започна да изгражда ковчега.
Всички му се подиграваха, всички му се присмиваха, считаха го за луд. Какво прави той? Защо си губи времето? Кому е нужен този ковчег? Що не направи нещо друго? Но Ной беше послушал не тях, а Господа Бога. Направи ковчег и заваля дъжд, и валя 40 дни и 40 нощи, и наводни земята, и всички човеци се издавиха, а Ной, семейството му и животните, които бе приютил в ковчега, оцеляха. Това е църквата, това е храма Божий. Може би и на вас мнозина са се присмивали. Защо ти е това? Кому е нужно да възстановяваш храм? Но вие сте послушали съвестта си, гласа Господен във вас. Защото вашата вяра не ви позволява да бъдете равнодушни и безразлични към участта на дома Господен. Затова отечески и вседушевно ще призова Господа Бога да благослови всички вас. Благослови, Господи, Твоя народ, всички Твои верни люди, които възлюбиха благолепието на Твоя дом, които го изведоха от мерзостта на запустението, които допринесоха с труда си, с молитвата си, с средствата си, с лептата си, с моралната си подкрепа, за да се осъществи това добро и полезно начинание. Много са със сигурност дарителите, които са участвали в изграждането, в ремонта и възстановяването на този храм. Нечии имена споменах в списъка. На други имената аз не зная. Но Бог ги знае. Защото Бог всичко вижда, защото Бог е записал в книгата си на живота имената на добротворците. Иска ми се да изкажа благодарност към всички вас, които сте подпомогнали това дело. Но се страхувам да го сторя, за да не би да отнема наградата, която Господ Бог ви е приготвил. Защото вие сте се потрудили не да направите нещо за мен. Защото господарят на този дом не съм аз, а сам Господ Бог. Затова, вместо да ви благодаря, ще кажа: Господи, въздай на Твоите люди, на всички, които се потрудиха за възстановяването на този храм, дари ги със здраве, с дълголетие, благопреуспяване в доброто и полезното начинание. Дари ги със земно щастие и небесно спасение. Но когато се извършва едно църковно дело, естествено е, че да предстои пред всички е поставен енорийски свещеник. Поставени са пастири. Знаете ли, днес нам подобава с благодарна съвест да споменем архиереите, митрополитът, който е осветил този храм, архиереите, които са служили, свещениците, които са служили и които преди нас са изпълнили своя дълг към църквата, вярата опазили, пъти извървяли и отишли при Бога. Да ги поменем всички ония ктитори, дарители, спомоществователи, които преди 300 години са почувствали духовна потребност по време на робството. Имали са църковно и духовно и родолюбиво съзнание, знайки, че никой няма да победи робството, освен вярата, освен божествената истина на светото православие. Да поменем всички, допринесли за това, този храм да го има днес, ония, които са си отишли преди нас от този свят. Бог да ги прости и вечна и блаженна да бъде паметта им. Да ги помним, да молим Бога да ги всели в вселенията на праведните и да ги дари с вечен и блажен живот. Да преклоним в благодарност коленете на сърцата си и да си спомним онези, които са ни преподали Словото Божие в тежките времена на робството. И като имаме пред очи техния живот, да подражаваме на вярата и добродетелите. Сега живеем в по-страшно робство. Робството на греха, на бездуховността, на изпитанията, на изкушенията, на маловерието,
което е по-страшно от неверието. И в това робство няма кой да одържи победа, освен светата православна вяра. Тази е последната крепост на нашия народ, която не можаха да продадат светоуправници на външни интереси. Не можаха да я продадат, но се опитват да подкопаят тая крепост, да рухне от някъде. Та народа да няма на какво да се опре. Вече всички институции са дискредитирани. Няма я държавността. Остана само църквата. След като само тя останала, трябва и тя да бъде унищожена и дискредитирана. Но Бог поругаван не бива. Ние знаем, че Бог е обещал да пребъде с църквата си и с всички нас до свършека на света. Живият Бог е благословил и благоволил в тия тежки времена вие да намерите сили и средства, въпреки кризата, финансова, икономическа криза, да отделите от лептата си и да си възстановите храма на света Фотиния. Не бойте се, казва Христос, аз съм с вас и ще бъда с вас през всички дни до свършека на света. Защо да се боим? Защо да униваме? Защо да се плашим? Нали Бог е същият вчера, днес и вовеки? Той е жив. Нали църквата му е жива? Доказателство за това е нейното възкресение в храма на света Фотиния този ден. Нали е жив духа на вярата в сърцето на нашия народ? Нали имаме и днес достойни българи, родолюбци, благочестиви християни, които знаят, че и цял свят да придобият, а ако погубят душите си, нищо не ги ползва. И са решили, че е важно да се строят храмове. Важно е да се обновяват старите храмове. България ще пребъде до тогава, докато има православие. Православие все още има и ще има. България ще я има благословена от Бога в мир, благоденствие и душевно спасение вовеки. Честит празник! Честито освещение на обновения храм! Честит обновен храм на света Фотиния! Радвайте се с радост духовна и тържествувай! Света Енорийска църква, защото Бог снисходи над всички нас, над тая богоспасаема Енория с благодата си в обновлението на този храм. И ако някой е запалил светилник, не го затуря под крина, а го поставя на високо, за да свети на всички вкъщи, ни казва Светото Евангелие. Никое църковно дело без църковни служители не може да се осъществи. Бог е установил тази иерархия в Светата Църква. И когато се радваме в удовлетворение от постигнати духовни успехи, защото за да се възстанови един храм, трябва да се възстанови църквата. Храмът е здание от камъни, а църквата е здание от човешки души. Ако няма църквата, не е нужен храма. Но тук църква има. И я има, защото има добри пастири, които се грижат за този Божий верен народ, които са обяснили на хората и внушили, че е добре да вървим по Бога. За разлика от ония светоуправници, които едно и също искат. Нашият народ да не знае, че има 10 Божии заповеди. Да не знае, че е грях да се лъже, да се краде, да се убива, да се злослови, да се прелюбодейства. Защото народа, когато забрави 10 Божии заповеди, лесно ще възприеме законодателството на Европейския съюз. Защото то в много пъти противоречи на Светата Библия, на Божествения закон. И нашият народ, докато стои на скалата на вярата и има познание за Христовата истина за вечния живот, няма да възприеме нито браковете между хомосексуалисти, нито сурогатното майчинство, защото вече всичко продадоха и сега искат и децата на майките да продадат. Нито съжителството без брак, защото народът ни ще знае думите на апостол Павел, че църква малка, но жива и благодатна е християнското семейство.
Така че тук в тази енория има добри свещеници. Плодът на техния труд е на лице. Храм пълен с народ, иначе в работно време, но празничен ден, денят на света Фотиния. Фотиния значи Светлана, просветителка. Всички вие носите духът на света Фотиния, защото не живеете в мрака на невежеството. Не вървите в смъртната сянка на безбожието, а имате светлината на вечния живот. Имате в душите и сърцата си слънцето на правдата, Господ Исус Христос. Затова, възлюбени брати и сестри, днес съм решил, защото така повелява и светия апостол Павел, ако някой от презвитерите църковни, свещениците, се отличи с особена ревност, с особен духовен ентусиазъм в осъществяване на своя пастирски дълг, да бъде отличен с двойна чест пред всички останали свещеници. И понеже знае, че и двамата свещеници се потрудиха днес, до днес в този храм и в тази енория, и отец Славчо, и отец Илия, днес ще ги отлича с по-високо звание в свещенослужението. До сега бяха иерей, а от днес с Божията помощ ще бъдат протоиерей на светата ни църква. Амин. Къде е отец Илия? Во име Отца и Сина и Светаго Духа, амин. Во име Отца и Сина и Светаго Духа, амин. Во име Отца и Сина и Светаго Духа, амин. Во име Отца и Сина и Светаго Духа, амин. Во име Отца и Сина и Светаго Духа, амин. Во име Отца и Сина и Светаго Духа, амин. Господу, помолимся. Господи, помилуй. Владико Господи Исусе Христе Боже наш, свещенство даровавай роду нашему, и сего дара и чести благодатио ни одеяви и доволни ни благоговейни поставиви, еже свещенически правити, и ние нижние служители таинства Твоего сам одей, и Твое благодатио и братях наших, Славчо иерея, и Илия иерея, и честности окраси их, в начале стояти презвитеров люда Твоего, и добър образ сущим с ним бити удостой. И со благоговением и честностью во старости добре совершити, житие благоволи, и вся яко благ Бог помилуй, яко Ти си дател мудрости, и Тя по Отце стане во веки веков. Тази свещена одежда се нарича набедреник. Тя символизира духовен меч, който протоиереят ще възложи върху себе си, за да му напомня за онзи духовен меч, най-силни от всичките, Словото Божие. Да напомня на новият протоиерей, че Господ Исус Христос най-напред каза на учениците си: идете и научете всички народи. Че Отецът, който ще носи тази свещена одежда, трябва да проповядва със слово и на дело. Преди да възложа тази свещена одежда върху отец Славчо, аз ще изпълня из древна традиция на светата ни църква. Според мен той е достоен да я носи. Но се пита и народът дали е така. Ако всички отговорят и извикат достоен, последованието продължава. Ако някой извика недостоен, се прекратява до изследване на евентуалната причина за недостойнството. И така, достоен! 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 А сега да попитам за отец Илия. Достоен! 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 Който иска да върви след мене, казва Христос, нека вземе кръста си и да се отрече от себе си и да ме последва.
Днес предстои да бъде възложен тежък кръст на висока отговорност на двамата събратя, отец Славчо и отец Илия. Кръст с украшения. Украшенията нараняват душата поради тежестта на този кръст. Но Бог дава благодат. И ние знаеме, че благодата при свещеническото ръкоположение е толкова силна, че възпълва онова, което не ни достига по-човешки и лекува нашите човешки немощи. Кръстът е символът на нашето спасение. Кръстът е украшение на Светата Църква и на нейните пастири. Кръстът е поражение за демоните. Кръстът е слава и радост за ангелите. Кръстът е спасение за верните. Достоен! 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 И за отец Илия. Достоен! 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 Благословен Господ, Себисра Божий, Славчо, протоиерей, Светейшия Църкве Българския, во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Благословен Господ, Себисра Божий, Илия, протоиерей, Светейшия Църкве Българския, во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Отци, Бог е промислил да ви постави на високо в иерархията на свещенослужението. Благодаря ви за грижите, благодаря ви за труда, който полагате. Бог се е докоснал до сърцата ви и ви призовал да тръгнете след Него, за да станете ловци на човеци. Да уловите човеците и техните души в дворите на Светата Христова Църква. Дързайте да се множат успехите ви, не се гордейте поради висотата на поста, на отличието, което получихте днес. Винаги помнете, че Господ на смирените дава благодат, на горделивите се гневи. И знайте, днес ви се даде много духовна власт, а на когото много е дадено, от него много ще се иска. Да крепнат силите ви, Бог да ви дари дълъг живот, благодат и удовлетворение от постигнати духовни успехи. Амин. Отличихме свещенослужителите. Сега бих искал да помоля господин Атанас Тодоров Вергов. Тук ли е? Няма го. Нищо. Пловдивска света митрополия, благодарствена грамота. Който прави добро, дава назаем Господу и Той ще му отплати за неговото благодеяние. Вода огася огнен пламък и милостиня грехове очистя. Пловдивска света митрополия връчва настоящата благодарствена грамота на господин Атанас Тодоров Вергов със сърдечна благодарност и дълбока признателност за проявените щедрост и отзивчивост. Оценяваме по достоинство оказаната от вас помощ и подкрепа за Пловдивската епархийска църква.
призоваваме над вас Божието благословение и оставаме ваш в Христа молитвовател, Пловдивски митрополит Николай. Ще помоля господин кмета да връчи на господин Вергов грамотата. На вас, господин кмете, изказвам искрена отеческа благодарност за това, че вие сте осъзнал значението на църквата в този живот и за този благочестив народ. И подпомагате живота на Светата Църква в тази енория. Несъмнено, вие като православен християнин знаете, че успешният за България политик, министър, президент, кмет е православният. Тогава, когато се ръководите и ще се ръководите от своята съвест в изпълнение на своя дълг за материалното добруване на този народ, имайте всякога пред себе си Божествения закон. Тогава вашето служение ще бъде благословено, ще бъде и го благо, и бреме леко, както е казано в Светото Евангелие. Дерзайте! Знайте, че няма труд, честен, почтен, градивен, който да не се овенчава с успех и да не носи радост и удовлетворение. Помагайте на Светата Църква в тази енория. Нека Бог да помага на вас. Ние сме с вас в молитвите си, за да бъде вашето служение богоугодно и душеспасително за всички. Амин. Към вас, обични брати и сестри, отправям молба да простите многословието ми, но от препълнено сърце говорят устата, а сърцето ми е пълно с радост духовна от това прекрасно тържество на светото православие, което изживяхме заедно в този ден, който Бог е сътворил, за да се възрадваме и развеселим духовно в него. Да се развеселим в прегръдката на този свят храм, да почувстваме Божията милувка, да чуем с ушите на сърцето си Христовия глас. Дойдете при мен, всички отрудени и обременени от греха, и аз ще ви успокоя. Идете с мир по вашите домове, преподайте благодата Божия на всички за здраве, благоденствие и душевно спасение. Амин. На многая и благая лета. Амин. Честито! Благоденствено и мирно и житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, подаш Господи, високо преосвещенному митрополиту нашему Николаю, со свещеним Его клиром и богохранимо Его паствою, и сохрани на многая лета. Честивому православному българскому народу, правителствующему синклиту и христолюбивому воинство, и сохраних на многая лета. Новопроизведенному протоиерею Славчу с домичада, свещенослужителем Илию протоиерею с домичада,
настоятелем святаго храма всего, всем поющим и труждающимся в нем, всем зде присутствующим и молящимся с нами, всем празднующим свети праздник сей, и сохрани их на сега най-силно да стигне до небето. Лета. На многая лета за много години. Възлюбени брати и сестри, в неделя на блудния син, сега в следващата неделя, в богоспасаемият ни град ще пристигне частица от мощите на света преподобна мъченица Петка Параскева. Тази частица ще донесе игуменът на Зографският манастир на Света гора Атон и по решение на манастирският събор ще дари за вечни времена на Пловдивската света митрополия на нашата света епархийска църква. Посрещането на тая велика светиня, която идва в тежки времена за нашият народ, за да ни бъде опора, за да ни бъде пристан, упование, надежда. Посрещането ще стане в митрополитският храм Света Марина в 9 часа в неделя. Отечески се обръщам към вас с призив и покана. Елате да посрещнем светицата, защото тя идва да заживее с нас. Тя идва да ни бъде застъпница пред Бога, да ни дарува здраве, изцеление от болестите и душевно спасение. В 9 часа ще започне Божествената света литургия в митрополитският храм Света Марина, а непосредствено след литургията в тържествено литийно шествие по централната улица на град Пловдив ще отнесем до храмът на света преподобна мъченица Параскева Петка частицата от светите мощи, за да ги оставим там за вечни времена, за духовна прослава и молитвена почит от благочестивият наш народ. Нека света Фотиния, нека света преподобна Параскева Петка и всички светии да бъдат ваши всегдашни закрилници, помощници във вярата, опора в надеждата и вдъхновение в Христовата любов. По молитвите на света Фотиния, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца и общението със Светия Дух да пребъдат с вас сега и вовеки. Амин. Честит празник! Подобава да раздам анафора и частица от ризата, с която владиката се облича, за да извърши освещаването на храма. Ризата, която раздрах пред вас след приключването на последованието на освещаването, е разрязана на малки парченца. Тези парченца се раздават на народа и се пазят като велика светиня, защото те са пропити с свето миро, с което архиереят помазва целия свети престол и кръстообразно стените на новоосвещаващия се храм. За това ще дам възможност и на двамата новопроизведени протоиерей, отец Славчо и отец Илия, да раздават. Единият анафора за онези от вас, които не са закусили и пили вода, другият ще раздаде парченца от архиерейската риза за молитвен спомен от освещаването на храмът на света Фотиния, която да бъде всегдашна закрилница на вас, на вашите домове и на вашите чеда. Амин. Честит празник, лек, спокоен и благословен ден. Амин. Молитва ми, светих Отец наш и Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Молитва ми, святаго владики нашего, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас.